че ще получи почетен знак по случай края на футболната му кариера, като му пожелаваме да бъде здрав, щастлив и успешен в новите начинания, които му предстоят. Уважаеми зрители на телевизия Запад, привет от градския стадион Гоце Делчев. За срещата от 34-тият кръг на Югозападната трета лига. Матч между отборите на Пирин Гоце Делчев и Оборище Панагюрище. Среща, която няма никакво значение предвид класирането в Югозападната трета лига. Вече е ясно, отборът на Пирин Гоце Делчев от следващия сезон няма да е част от трета лига. Въпреки усилията, които положиха играчи и ръководство, кръгът, футболният клуб ще защитава цветовете на Гоце Делчев в областните групи. Така че това също така се очертава и последен двубой на Гоце Делчевци в трета лига. Да си пожелавам едно по-бързо завръщане в третия ешелон на българският футбол. Но в най-лошия случай това ще бъде една година извън терените на Югозапада. Футболистите на Пини всъщност ще се състезават в Югозапада, но в аматьорските областни групи. Съставите, с които започват двата отбора, за гостите от Оборище: Стилян Георгиев на вратата с номер 73, пред него с номер 3 капитанът Станислав Георгиев. 5 Павел Тодоров, 8 Мартин Попов, с номер 10 Иван Георгиев, 11 Давид Димитров, 16 Никола Лалев, 18 Кристиян Димитров, 20 Михаил Александров, 23 Мирослав Делков, 24 Благовест Величков. Кириакос Георгиев е треньор на отбора от Панагюрище. Домакините от Пирин почти с най-доброто излизат на терена. Удар на Кара Петров. Тази ситуация спасена от Стилян Георгиев. Първото сериозно положение в срещата 2 във втората минута на двобоя. Съставът на домакините: Иван Димитров с номер 1 на вратата, пред него с 14 Живко Грозданов, 4 Иван Макриев, 5 капитанът Любомир Гуцев, 3 Исам Ерсим, 6 Абдула Кичуков, 27 Асен Либяховски, 17 Ибрахим Алим, 10 Илия Карапетров, 11 Мартин Динов и с номер 18 Анислав Тусунджиев. Липстваш в отборът на домакините един от крайните защитници — Добрин Денев, който е наказан. Но пък го виждам тук на трибуните. Да подкрепи се отборниците си в този последен двубой на отбора. Виктор Шишков е в резервите за състава на домакините. Също така, както и Петър Лазаров. Останалите играчи: Георги Мутов, Ибрахим Шериф, Бойко Сарандев и Роберто Белянов са сред тези, които евентуално могат да вземат участие в двубоя. Добре!
много интересно, което може да отбележим покрай този двубой. Асистент съдията от далечната страна, Атанас Тимев от Благоевград, получи почетен плакет по случай края на футболната си кариера. Това е последният матч, който ще ръководи като страничен арбитър Атанас Тимев. Иван Донев пък е главен арбитър на срещата. Другият помощник е Димитър Стоилов. Веселин Димитров е четвърти съдия. Страхил Шурков от Петрич е дежурен делегат на двубоя. Опит за поддаване зад гърба на защитата на домакините. Никола Лалев бе футболистът, който трябваше да получи топката. Дойде дълго подаването. Сега Лалев е в положение на засада. Вдигнат флаг на Атанас Тимев. Центриране отново в полето. Лалев. Кристиян Димитров не успя да засече топката. Непосредствено. На 3-4 метра от гол линията. Започна да вали обилен дъжд над градския стадион Гоце Делчев, така че това отделно ще затруднява двата отбора в днешния двубой. Кара Петров отдясно. За Грозданов. Центриране на Грозданов. Няма там играч бял-зелено, който да засече топката. Предпоставка за контратака. Лалев е изведен. Флага на страничният арбитър остава ниско. Удар на Лалев над напречната града на Иван Димитров. Бяховски все пак ще успее Кара Петров да достигне топката след този рикошет. Но Павел Тодоров застава на пътя на кълбото и това ще бъде корнер. Ибрахим Алим за топката. Центриране на Алим на главата на защитник Пана Гюрище. Топката е вече далеч от наказателното поле на Георгиев. Продължава нападението на Гоце Делчевци. Не успя Кара Петров да се справи с Давид Димитров. Давид Димитров.
Димитров с номер 11 от състава на Оборище Панагюрище, единственият с тази изрусена прическа, така че лесно ще разпознаваме футболиста с номер 11. Тосунджиев. Динов. Алим. Карапетров. Хитро подаване. Алим за Грозданов надясно и там не точно центриране на Живко Грозданов. До толкова, че Иса Мерсим не успя да остави топката в очертанията на терена. Това ще бъде тъч в полза на Панагюрище. Подаване. Дясното крило. Делков с подаване отново надясно и тъчът е в полза на гостите отново. Центриране пред полето на Иван Димитров. Живко Грозданов оставя топката да напусне терена. Това е тъч в полза на домакините. Точно Грозданов ще изпълнява този тъч. Бяховски остана под топката и гостите владеят. Но пък Карапетров отнема топката и тръгва сам. Подаване на ляво за Мартин Динов. Удар на Динов в тялото на футболист в оранжево. Стопката остава в владение на домакините. Удар на Алим. Флагът на страничният арбитър показва, че това е аут. Дали нямаше рикошет при това положение? Георгиев за Тодоров. Той за стражът Стилиан Георгиев, който праща топката в централната зона на терена. Иван Георгиев загуби единоборството с Любомир Гуцев. Макриев. Мерсим. Топка, която Стилян Георгиев овладява. Изчаква вратарят на гостите. Топката е вкарана в половината на Пирин. Никой не успява да играе обаче с нея. Станислав Георгиев и Живко Грозданов бяха в единоборство за топката. Сигнал сега на Иван Донев за нарушение. Гуцев с диагонално подаване. Успя Динов да стигне до топката. Центриране. Няма обаче там играч на домакините, който да засече топката. Ибрахим Алим бе най-близо, но не до толкова, че да отправи удар.
Грозданов. Връща за Иван Димитров. Той отново за Грозданов. Либяховски. Кичуков. Кара Петров пропусна подаването на Абдулла Кичуков. Като че ли топката го хвана в крачка. Тъч за Панагюрище. Кара Петров. Алим. Георгиев ще изпълнява това странично хвърляне. Мирослав Делков бе изпреварен. Либяховски за Мерсим. Кара Петров. Центриране. Изпреваряне Ибрахим Алим. Сигнал за нарушение на Иван Донев. Удобна позиция за директен обстрел на вратата на гостите. Иван Макриев е с топка в ръцете. Ако трябва да припомним позитивните моменти от изминалия двобой срещу Пирин Разлог. Идентична позиция. Иван Макриев прати топката в горния десен ъгъл на вратаря. С топовен изстрел. Сега да видим. Стена отчестима пред Стилян Георгиев. Удар на Макриев в стената. А футболист на гостите остана на тревата, след като топката срещна главата му. Съдийска топка. Динов. Центриране. Пак няма футболист на домакините там. Тази зона на наказателното поле. Thank you.
Алим. Поверя си, недобре топката. Нападателят на Гоце Делчевци. Нов тъч. Мартин Динов. Изстрел и гол. Първо попадение в срещата. Мартин Динов открива резултата в 20-та минута. Гостите започват играта от центъра, ако се налъжи 10-то попадение това за Мартин Динов. Както се присъедини към състава на Пирин на зимната пауза. Положение на засада е Иван Георгиев с номер 10. Либяковски. Кара Петров. Удар страни от вратата на Янислав Тусунджиев. Кара Петров връща за Иван Димитров. Дълго подаване, което ще достигне до Мартин Динов. Мерсим. Кара Петров с Алим. Изненадващ удар на Алим. Корнер, вратарят на гостите избива топката. Удар от вратата. Аут. Yeah.
Кара Петров. Сблъска се с футболист на гостите. А смяна ще бъде извършена в състава на борище Панагюрище. По всяка вероятност това е принудителна смяна. С номер 2 в играта влиза Симеоне Игнатов. Напуска Иван Георгиев. Минутата 25-та. Домакините водят с 1-0 след гола на Мартин Динов. Валев. Георгиев. Давид Димитров. Топка, която е вече в мрежата на домакините. За 1-1 след това центриране от ляво. Непокрит наказателното поле е Никола Валев с номер 16, който изравнява в тази 26-та минута. Равенството на градския стадион Гоце Делчев е възстановено. Само 6 минути домакините водеха в резултата. Сега отново имат шанса. Не се разбраха Кара Петров и Алим. В крайна сметка удар на последният страни. Не успя добре да намери топката Илия Кара Петров. Положение на засада. Играчът с номер 16.
бях свободен удар, Иван Макриев ще изпълнява. Може би ще последва центриране в полето на оборище Панагюрище. Точно така, но топката отива направо в ръцете на вратаря Стилиан Георгиев. Абдула Кичуков безел по-добра позиция от играчът на гостите. Тусунджиев загуби това единоборство. Първа минута на срещата на градския стадион Гоце Делчев. Равенство 1-1 между Пирин и оборище Панагюрище. Динов откри резултата за домакините 20-та минута. 6 минути по-късно Лалев с глава изравни. Алим. Грозданов. Пита намери Янислав Тусунджиев между двама играчи в оранжево. Алим не се получи подаването. Че Тусунджиев излизаше на чиста позиция срещу Стилиан Георгиев. Грозданов. Центрирането Сунджиев не успява да засече топката. Мартин Динов. Либяховски за Гуцев. Грозданов. Алим. Либяховски. Алим. Неточно подаване за Кера Петров на Алим. Кичуков овладява. И той обаче не успява да намери Кера Петров. Алим си открадна топката, но само за момента, след което бе изчистена далеч от вратата на Стилиан Георгиев. Thank you.
сигнал за нарушение срещу Гуцев. Закъснял сигнал. Но все пак сигнал за нарушение, което вече е изпълнено. Карапетров, Кючуков запази топката. Либяховски не мина пасът за Тусунджиев. Гуцев владее в централната зона на терена, разтегля играта наляво. Мерсим е там. Подаване за Динов. Центриране на Динов. Успя Тусунджиев да отправи удар. Топката обаче бе в тялото на Симоне Игнатов и това ще е корнер. Нарушение е извършил играчът на домакините. Сигнал на Иван Донев. Кючуков. За Грозданов. Гуцев с подаване, което няма да бъде достигнато от играч на домакините. Търч. След като защитник в оранжево изчисти топката. Грозданов получава. Алим. Карапетров. Удар на Карапетров, ръцете на вратаря. Можеше да потърси тук и комбинация с съотборник или Карапетров. Пробва удар, който не бе проблем за Стилиан Георгиев. Центриране полето на домакините. Иван Макрия взима високата топка. Подаване за Карапетров. Грозданов. Thank you.
Добър, страни от вратата. Средно между центриране и удар на Мартин Динов в ръцете на Георгиев. Центриране на Кара Петров, отново Георгиев се намесва. Странично хвърляне за домакините. Върната топка към Георгиев. При опита си да я вкара в игра в по-предни позиции, пресиран от Ибрахим Алим. Игра с ръка обаче на нападателят на домакините. Призна си самият Алим, че е играл непозволено в полето на гостите. Сега тук първо вратарят на Панагюрище не успя добре да изчисти топката. След това обаче играч на Панагюрище на домакините не успя да я прати в вратата. Кара Петров от дясно. Влиза в наказателното поле. Центриране на около метър два от точката на дуспата, където върхлиташе Тусунджиев, но не достигна топката от Димитров. Сега с поддаване. Thank you.
центриране, при което е извършено нарушение срещу играч на гостите. И това е край на първата част на двубоя. Равенство един на един след изиграни 45 минути между Пирин и Оборище Панагюрище. Динов откри резултата в 20-та минута. Лалев изравни в 26-та. Така, след кратка пауза от студиото се връщаме отново на градския стадион в Гоце Делчев и за второто по време на срещата. В 26-та минута Лалев с глава изравни за един на един. Една промяна бе извършена в състава на гостите. В 25-та минута Иван Георгиев напусна играта, на негово място Симоне Игнатов. За сега други промени в двата състава не мога да видя. Иван Донев всеки момент трябва да даде начало и на това второ по време на срещата. Сигнал на Донев за втората част. Гостите ще нападат надясно през това второ по време. Бяло-зелено домакините играят първи с топката. Нарушение, за което Игнатов ще получи жълт картон. За това нарушение срещу Живко Грозданов. Тъч полза на домакините. Кера Петров остави на Грозданов да изпълни този тъч. Центриране на Янислав Тусунджиев, рикошет и удар от вратата. Аут ще последва. Сигнал на Донев. Топката е в половината на домакините. Върнат към Иван Димитров, който я праща в централната зона на терена. Там Павел Тодоров, номер 5, я овладява, за да може Мирослав Делков да изгуби. Домакините слагат начало на поредно нападение. Петко Петков, номер 19, е готов да влиза за състава на Оборище. Кючуков връща топката около дуспата. Там няма играч бяло-зелено, който да я засече.
Само Кичуков, този път наляво. Криев. Любомир Гуцев. Алим. Ана Замерсим. Не успя да намери Кичуков и Самерсим. Макриев се пребори с цената на нарушение, обаче пряк свободен удар за оборище Давид Димитров с номер 11-ти. Бе потърпевшият. Гостите повеждат на градския стадион в Гоце Делчев след далечен удар на авторът на първия гол, Лалев, второ попадение. Та е 51-а. Така, гостите стигат до пълен обрат след 6 минути игра от началото на второто полувреме. Играч на гостите остава да лежи на тревата. Това е точно авторът на двете попадения, Лалев. Справя се. Няма да се наложи лекарска намеса. Подновена играта с съдийска топка. Живко Грозданов връща за Любомир Гуцев. Мерсим Кючуков. Махриев надясно, Кара Петров. Кючуков. Мерсим. Звеждащо подаване за Лалев, положение на засада е.
време е вдигната от Димитър Стоилов. Сигнал за смяна става на Панагюрище. Петко Петков влиза в игра на мястото на Давид Димитров. Динов. Залим. Тъч за домакините, който е изпълнен. Кера Петров дълго си поверя топката и му е отнета веднага. От играч на гостите. Неточно подаване за Петков, пресечено от Мерсим. Кючуков. Либяховски. Топка в полето за гостите не можа да си да си я спре както трябва Янислав Тосунджиев и да отправи удар. Смяна в състава на домакините. Виктор Шишков ще заема мястото на Алим. Решение на Макриев, това е в полза на гостите. Отсъждането е... Отсъждането е за нарушение срещу Попов. Топка за Иван Димитров. Върнат чак до
вратаря на домакините. Макриев не намира Тусунджия в предни позиции. Кара Петров поема. Грозданов. Макриев. Двойно поддаване между Тусунджиев и Макриев. Сега опита Макриев и с Виктор Шишков. Не се получи. Продължава нападението на домакините. Тусунджиев центрира много неточно. Но преди това сигнал на главният арбитър за нарушение срещу Янислав Тусунджиев. Прях свободен удар дясно от вратата на Стилян Георгиев. Кара Петров за топката. Центриране. Двама играчи в оранжево скочиха. Топката иначе застрашително вървеше към горният ляв ъгъл на вратаря. Сега трето попадение в вратата на домакините. Петко Петков вкарва топката в вратата на Иван Димитров. Отблизо с глава непокрит Петко Петков прави резултата 1-3. Минутата е 62-а. Тусунджиев. Удар в гредата на Тусунджиев. Давай, я все хочу.
тялото на Петков. Не се получи подаването в наказателното поле. Добре се справиха там защитниците на домакините. Не се стигна до четвърто попадение. Стигнат флаг за Сада. Така на домакините е удар в страни от вратата на Тусунджиев. Мерсим за Динов. Тъч полза на гостите. Поредно странично хвърляне. Yeah.
за Мерсим. Но точно подаване на Мерсим за Тусунджиев. Макриев за Либяковски. Центриране към Шишков. С глава праща топката в страни от вратата. По-малко 20 минути до края на редовното време. Пирин губи с 1-3 от оборище Панагюрище. След като поведоха домакините в 20-та минута след гола на Динов, три попадения в вратата на Иван Димитров, Уалев 26-та и 51-та и Петков 62-та. Корнер. Спасяване е тук на Стилян Георгиев. Виктор Шишков. Всъщност Иван Макриев с глава прати топката в долният гол. Шишков встрани. Резултатът остава непроменен. Нов корнер. Центриране. Грозданов остана под топката. Тъчиш отново в полза на Пирин. Не точно центриране, аут. Тусунджиев. Задържа Тусунджиев. За Мерсим. Центриране на Мерсим ниско по тревата. Изчистена е топката. Криев с глава към Гуцев.
по-центриране защитник на гостите, чисти с глава. Сим хвърля към Кючуков, не успя да владее Кючуков, контратак. Петков е задържан от Либяковски, но продължава да владее, влиза в наказателното поле. Удар. Четвърто попадение, 1-4. Премина половината терен на Петков. Не успяха футболистите в бяло-зелено да го спрат. Четвърти гол. Шишков пропусна топката, но няма играч, който да засече. Петков отново, този път е спрян. Нова атака за гостите. Този път страни минава удара на играчът в оранжево. Сигнал за нарушение. Прех свободен удар в полза на Пинин. Центрирана е топка в ръцете на Георгиев. Ако повече от 10 минути до края на редовното време. Смяна е извършена в състава на домакините. Кара Петров напуска на негово място и Ибрахим Шериф. Mm.
лекарски екип ще се наложи да влиза на терена. Любомир Гуцев, играчът, който се нуждае от лекарска намеса. Роберто Белянов също готов да влиза в игра. Предполагам, че точно Любомир Гуцев ще бъде замененият играч. Няма смисъл да се рискува здравето на Гуцев при положение, че остават по-малко от 10 минути. Домакините изостават резултата с 1 на 4. След като поведоха в 20-та минута с гол на Динов. 4 безответни попадения. Лалев 26-та, 51-та и Петков 62-та и 76-та. Правят резултата 1 на 4. Смени ще извърши Димитър Крушовски. Ще даде игрови минути на Реджеп Мула Мустафа, резервният вратар. На Роберто Белянов и на Георги Мутов, струва ми се. Наляво за Тусунджиев. Кючуков. Грозданов. Сигнал за главният арбитър. Жълт картон за играч на гостите. Тройната смяна ще бъде извършена сега. Иван Димитров напуска. Любомир Гуцев също, както и Янислав Тусунджиев. На тяхно място вратарят Реджеп Мула Мустафа с номер 31. Георги Мутов и Роберто Белянов. 84-та минута записваме, като минута, в която са направени тези промени. Много неточен удар на играч зелен. Не мога да видя точно номерът. Аут. Три смени в състава на гостите. В игра влиза Георги Йотовски. Благовест Грозданов с номер 9 и Мартин Евтимов с номер 15. 5 минути преди края. Добре.
Белянов. Задържа. Мутов за Шишков. Шишков надясно. Динов центриране. Играч в оранжево. Шести в корнер. Малко повече от 3 минути до края на срещата. Това е време до края на редовните 90, разбираш се. И не включва даденото продължение от главният арбитър. Много се размина играч бяло-зелено с топката. Динов. Не мина топката в коридор за Шишков. Лалев. Макриев за Белянов. Получава Макриев. Центриране за Шишков пресечено. Наване за Петков. Извършва нарушение Петков. Тридесет секунди до края на редовното време на матча. Сигнал и край на срещата между Пирин и Оборище Панагюрище. Пирин загуби от Оборище с 1 на 4, след като поведаха в 20-та минута с гол на Динов. 1 на 1 направи Лалев в 26-та. И през второто по време в 51-та отново Лалев 1 на 2. Петков в 62-та и 76-та оформи крайният резултат 1 на 4. Това бе всичко от градския стадион в Гоце Делчев. Оборище Пирин Гоце Делчев 1 на 4.